Запали ли перо? Ще да видим, ако мали ли пара, я вчера не имам тук, това го мисля вчера. Ако не грияш, ако някой му няма да грияш. Не да грияш, за да се не спят да грияш, как утре. Той може го работа, кого знае, не за мен. Хей, пари тази.
Ама, нема да загреје никош.